Аз вярвах само на марксизма, ленинизма. Обаче не можах да видя Маркс, не можах да видя Ленин, не можах да видя Сталин, видях Христос. Няма логичност. Да уча марксизъм, да видя Христос. Но Христос и неговото дело е живо дело. И тази Библия има живот у нея. В участъка Арменов е разгласил навсякъде, че нещо става с мен, ще напускам милицията, понеже ми се явява Исус Христос. И разказал навсякъде, идва колегата да ме смени и казва, по твой въпрос се говори в участъка, ти си отличник, какво става с тебе? Какво ли става с мен? И казвам, утре ще разбереш. Ми казва, Иване, теб те търси началника. Знаеш ли? Викам, да, знам. Отивам при началника, той казва, Иване, какво си говорил на Арменов? Другаро началник, всичко, що съм говорил е верно. От 6 месеца съм вярваш, виждам Исуса, виждам ангели, 3 пъти видях рая, казвам, не искам да служа, искам да бъда уволнен, защото не мога вече да справям с работа, аз не съм ваш човек. От 6 месеца говоря за Исус Христос на роднини, познати и приятели. И той каза, сега ще извикаме най-големия атеист, безбожник от София да те разобиди, че няма Бог. Викам, другар началник, може да си видиш тилника? Не мога. Ми кога си видиш тилника, тогава ќе ме разубиш. Аз съм видял 3 пъти рая. Виждам Исус Христос, виждам ангели и вие ще ми кажете, че няма Бог. Това няма да стане. Готов съм още сега. Другаро началник. И тогава му казвам, другаро началник, нито власти, нито сегашното, нито бъдещето е в състояние да ме раздели от Христа. Готов съм сега да излезна ковчег от вашите редове. Но ще бъда такъв на това, който виждам, на него вярвам. И той вика, леле, ти ки не закопаеш. Ти ки не закопаеш. Ние 1 милион доклади сме изнесли против този Бог. Викам, да, той ми каза, че вие нямате работа, изнасяте докладите, но мен ме взима Бог, аз да ви бъда свидетел. И той казва, излез за малко навън, да сондира мен и соколийски началник, какво трябва да предприемат да ме разобидат. Обаче аз излезнах, избегах и почна да не се покорявам. Отивам си вкъщи, взимам лист и пише така. Рапорт от Иван Великов Бобулев, служител при МВР град Петрич. Моля да бъда освободен, не мога да се справям с работата. Утрето отивам. Бог събрал цялото висше командване. Всички милиционери и всички офицери там. И Арменов ми каза, отивай при началника, що те търси. Отивам при началника, той каза, ти вчера що избяга? Другарио началник, аз от вас съм избягал преди 6 месеца, откак ми се е явил Исус, не съм ваш. Аз съм последовател на Господа Исуса Христа. И тогава казва, сега ще извикаме най-големия атеист, безбожник да те разобеди. Ако си видиш тилника, това ќе ме разобедиш. И ме праща. Я иди на изследовател в стаята, там ще пишеш причините, защо искаш да се уволниш. Отивам там един коридор пълен с офицери. Обръщам се към околийски началник на МВР и казвам, другарио капитан, от 6 месеца съм вярваш, 3 пъти видях рая, виждам Исуса, виждам ангели, затова не искам да служа в народната милиция, моля да бъда освободен. И дал му рапорт, те се навидиха надолу, поклониха се, всички паднаха надолу. Така както отидаха книжниците и фарисеите да хванат Исуса и да го разпнат, казват, 3 пъти попадаха на земята и те така паднаха и се поклониха. От страх, от удар. И едно време околийски изправя главата и казва, говори, какво си видял? Казвам, другарио капитан, на 20 юли 60-та година, като стоех на пост на партията, от небето се спусна едно сияние светлина. Сиянието Исус Христос ми показа раните на ръцете и каза, че вие нямате работа, искате да го победите, но не можахте да го победите. Ето той ме взима, за да бъда свидетел. И той ме праща, дида да арестуваме да ми вярваш, за неизпълнение на заповед от 1 до 3 години затвор. Но въпреки всичко казвам, не се покорявам на вас, защото аз съм последовател на Господа Исуса Христа. Какво ми каже Исус, това ще правя. Ако ще да му отрежете главата, вашите заповеди не ги изпълнявам. Те са за мен гнили. Този човек нищо не ви е направил, да го арестувам. Той е вярващ. Какво е направил? Нищо не е направил. Търсете крадците убийци, не търсете вярващите. И оттам връщам се при началника. Той каза, писале, не съм писал. И той същия човек ме кара да го арестувам. Още 3 години затвор, стана 6. И началникът казва, знаеш ли, казва, за неизпълнение на заповед 3 години. Викам, знам, но въпреки всичко няма се покоря на вас. Аз се покорявам само на един. На този, който командва всемира. И тогава той казва, отиваш долу в участъка, без наше знае, не надойш никъде. Другаро началник, сега е 10 часа до 12, не дойдохте да ме уволните. Аз казвам, Исус ме е уволнил още преди 6 месеца. Откак ми се е явил, аз не съм ваш човек. И не искам повече вас да ви експлоатирам. Защо? Аз взимах 6 месеца вашата заплата, работих за Христа. Как е възможно? Възможно е. 9 години те учиме по марксизма, ленинизма, не си казал една дума. Ама нали вие ме учихте? А сега завърших 6-месечна школа, пренозете на Исус и то двора на